Пас, не на Жоро. Иво, не така, не така. Мето. Имаш, върни му. Браво, бе. Натискат ни вече. Идва отзад. А, така, бе. Браво, бе. Добре. Тяне. Тук си сега. Имаш и мето. А, да. Двама сте тук, Двама. Браво. Гони. Отзад. Гони, стане. Гол. Играй. Хващай, бе! Тия рикошети ги хващай! Браво, бе, глава. Играй, Пеп, играй нищо. Играй пак до него, дай до него. Тук не стане 3.